Ами, в първите няколко месеца получихме една поръчка. Беше буквално в първите 6 месеца. Не мога да си спомня точно кога. Поръчка от България. Дори не знаех, че имат интернет в България през 1995, но имаха. И този човек не плати с кредитна карта, а с пари в брой. Кое е недостъпно сплащане, който не препоръчваме. Бяха взели две нови банкноти по $100 и ги бяха сгънали в малък пакет. След това сложиха тези банкноти от $100 в дискета. Отвориха малката метална вратичка и ги пъхнаха вътре в дискетата. След това ни изпратиха дискетата. На дискетата имаше малка бележка, която гласеше: парите са в дискета. И тогава продължи, като каза, че митническите инспектори крадат парите, но не четат английски. И така, отворихме малката вратичка и наистина вътре имаше $200. Бяха написали техния номер на поръчка, за да можем да го свържем. Изпратихме им книгите и всичко беше наред.